Здравейте, аз съм Фаса и днес ще играем Happy Wheels. Така, да видим нещата. Първо да видим това. Има шестица. Що ще играем? Вау! О, майко! Тя направо ме разбиха. Значи как се минава това? Оп! Добре, пускаме друго. Не разбрах кое е якото. Назад. О, не! Газ! Вау! О, не! И остана. Тия зошни са яки. Това. Уоу! Надолу. Назад. Ха-ха, падна. Олеле. Не. Така. Или съм. Газ. Майкара. Йоп. Оп. Оле, вижте глича на гумата. Ху-ху, как излиза. Така. Беше много яко. Така. Видим това. Не мога да разбера какво им харесват хората на тези. Вау! Това изобщо не е яко. Чай може да стане нещо. Не. Друго. Съжалявам, че такива тъпи, ама какво да направя. Вчера ми харесаха повече. Ще на другото. Грешка. Така. Не знаете, не разбирам много английски. Опчик, панда. Вярно. Ночь или джим. Оле, пак панда. Пак вярно. Аре, скочи. Оле, откачим. Оле, ги. Виктори. Печелих. Така, друго. Оп. Добре. Така да го правим. Така. Това. Добре, няма ли някой интересно? Вау. Уху! Това вече е готско, Оп, леко. Газ. Лете просто. Вчера играх такова. Само че беше с различни цветове. Уху. Напред. Скочим. 5 фрейма. Олелей. Сигурно зад мен е топката. Да не чувате телевизора. Гледам матч. Така. Обаче мене са зад мен е топката. Не. Аре, това няма ли край? Олеле. Олеле, топката! Не. Умрях. Така, друго. Няма хубави. От 3 звезди. Аре, бе.
Абе, това е тъпо. Добре, хора, как може да слагат такива глупави? Това е една звезда. Долу. Не. Оп. Долу. Така. Не. Абе, тия са много глупави. Ще пуснем от другите. Да видим. Но. Хайде, давай. Той е. Ние не са интересни какво да направя. Вау. Газ. Лъпчи. Дъбън. Ловка с тя. Пич. Олей. Фил. Остава. О, не. Това нещо не смаза. Добре, този път няма да се спирам. Така. Почваме. Газ. Газ. Напред. Този път ще стоя тук. И така. Идваме. Оле! Holy shit, чупих си краката. И какво? Стига, бе! Не, друго. Защо само такива? Няма ли нещо интересно? HD. Оф, ари бе. Така. Охо. То го смачках. Тук, лек. Така. Ударих си главата. И това е. Това неща. Скачай. Старт. Това път това ще го мина. Някъде да види. Минавам го. Ари е. Holy shit. Така. Това път ще го прескоча. Бягай, бе! Буклук. Бахти на халитета. Ади, бе! Ади! Така. Минам го. Напред! Това сфинкс ли? Не, минавай. Добре. Друго. Добре, за какво правя такива глупави? Чакай, ще пусна от тук пак. Добре. Да пускаме. Ето. Давай. Това вече да е интересно, защото целият клип е пълна глупост. Пълна фантасмагория. Минай. Добре, бе. Кажи ми сега какво е това. Как да го мина? Как? Друго.
Той. Той. Ай, майко. Как си тия грозен. О. Не знам какво се прави пак тук. Йоу, умрях. Колко стана клипа? 10 минути. Само глупости. Добре. Това дай аз. Качай. Оле-ле. И това да ви е интересно. Надолу. Така. Напред. Скачай. О, да. Лек. Спъх си крака. Ай! Не! Той ще го мина вече. Минавам го. Юху! Юп, леко. Юп, напред. Юп, нагоре. Така. Надолу. Така. Напред. Качи. Сега. Мина го. Добре. Мина го. Ай, това ще мина. И спирам клипа. Опч. Сигурно трябва да се пусне да се... Опч. Какво стана? Чакайте. Чао. Ай, що не са фана, бе? Попак. Значи. Ха. Това е много гам. Друго. Добре, това вече не е сна. Минавам го и спирам клипа, защото става вече много време. Юху! Летим. Ша! Вентилатори под мен. О, да. О, да. Добре. Това беше от мен. Фаса. До виждане.